И сега казваме от ваше име, уважаеми зрители, добър ден на писателя и журналист Калин Тодоров. Добре дошли. Добре заварвали. Радвам се да ви видя. След зад завесата на прехода, зад завесата на соца, зад завесата на големия брат, ваши книги, за които ние сме говорили, но ще се върнем в летните месеци отново към тях, защото това са интересни изследвания. Все пак вие сте един човек, който има извънредно богата информация за отминалото време, за което непрекъснато говорим, като че ли то не е виновно за днес нещата, които се случват 30 години след това. Но аз ви помолих днес да поговорим за това, което каза лидерът на Движението за права и свободи: моята родина е Турция. Как тълкувате тези думи и каква трябва да бъде реакцията ни? За мен репликата на Карадия не беше изпусната. Тя беше така съвсем внимателно планирана, да се каже точно така, за да предизвика съвсем конкретни резултати. За мен това дори беше, да го наречем, активно мероприятие, уговорено между Ердоган, Доган и вероятно Бойко Борисов. При положение, че тази среща в турската столица беше закрита за журналисти, излязоха точно тези реплики. Значи това се казва контролирано изтичане на информация. Изтича това, което трябва да изтече. Тази реплика на Карадая, тя имаше две цели. Значи с един куршум тя оцели два заека. Да. Единия беше да настърви националистите. Значи трябва да ги разглеждаме ДПС и националистите като скачени съдове. И да. Действията при едните водят до реакция при другите. Това съвсем сигурно ще консолидира редиците на доста така поразкъсаните редици на националистите. И надеждата е това да ги вкара в Народното събрание, в парламента. Другата цел на репликата беше така реверанс към българските турци в Турция, които да излезат и масивно да гласуват след тези поправки в Настроят избирателите за по-голяма активност. Да настроят избиратели, турските избиратели за по-голяма активност, а да настърват българските привърженици на националистите. Какво се цели с цялата тази история? С цялата тази история, поне според мен, се цели националистите да влезат в парламента, турците ДПС да дигнат резултата си и в крайна сметка трите партии ДПС, Обединени националисти и ГЕРБ да успеят да получат 121 места в парламента, което веднага би блокирало възможността на трите протестърски партии, на трите партии на протеста да направят правителство. Това е според мен целта на тази реплика. Ако си погледнем така в близкото минало, това е нещо като специалитет на ДПС. Те са го правили още няколко пъти. Най-така видимо беше, когато в едно село Доган каза, че той раздава порциите и реакцията беше, че доведе до провал на БСП и фактически до идването на Бойко Борисов. Той има и друга фраза, изречена пак по адрес на така на партийни лидери: да ги качим на лодката. Да. Така че този тип реплики, те имат съвсем конкретни адресати и съвсем конкретни цели. И селниците нашите там, дали този път ще гласуват под строй? Чак под строй не вярвам да гласувам, защото между тях има доста кемалисти. Но така или иначе, предполагам, че Ердоган, който очевидно
дължи някакви услуги на Бойко Борисов, който все пак така подобри отношенията си с Доган, защото на националната конференция на ДПС им изпрати специално поздравление. Да. И според мен Ердоган... И резултата от това поздравление беше посещението на Карадая. Точно така, точно така. И значи те ще имат много повече възможности българските турци да гласуват в Турция след измененията на закона и липсата вече на ограничения в избирателните секции. И освен това самият Ердоган очевидно ще ги потикне да гласуват малко по-масово. Да, и това може да донесе така сериозен брой места. Това би повишило сериозно резултата на ДПС в българския парламент. Но едва ли ще стане така движещия фактор? Трудно може да стане движещия фактор, тъй като коалиция ГЕРБ, националистите, ДПС не е възможна, принципно не е възможна. Протестните партии не желаят да правят коалиции с ДПС, така че общо взето ДПС загуби позицията си на балансьор в парламента. Нея се опитва да си възвърне сега. Те общо взето на последните избори загубиха около 100 000 гласа, които сега се надяват с подкрепата на Ердоган, с този тип реплики да си ги върнат и да имат едно сериозно участие в българския парламент. Не трябва да забравяме, че това е все пак една етническа протурска партия и една силна протурска партия в парламента вече вещае някои опасности. Но все пак политиката е част от ценностите на един народ. По този начин се отдалечаваме от всичко това, за което сме говорили досега. Така е. Така е, само че в момента, според мен, това, което се случва, това не е политика, това е война. Сега в момента се води война в България, някакъв тип така хладна, студена гражданска война, да го наречеме. И от тук нататък, от това, което ще се случи на тези избори, зависи дали олигархията, или ако я наречем с друга дума, мафия, в която протурската партия ДПС има много сериозно участие, защото в крайна сметка големите играчи, икономически играчи на България са Доган и неговия лейтенант Пеевски и с санкциите, които бяха наложени на Пеевски от закона на Магницки, стана ясно, че и американците си дават сметка кой фактически тези дни имаше много магнитни бури. Да. Дават си сметка кой е сериозният икономически фактор в България, кой може да им спъне каруцата за по-нататъка и затова според мен една от целите на тези санкции по закона на Магницки беше да се ограничи терена за маневриране на икономическата олигархия около ДПС. Знаете ли, докато ви слушах, какво си мислях? Мисля си, че това е един спектакъл, който в момента върви на една огромна сцена. Обаче главният герой като че ли още не е излязъл. Значи, тук има нещо интересно. От, може би, повече от 15 на 20 години в България, някак си се очаква да дойде някакъв спасител на бял кон. Този спасител на бял кон първо го привиждаха в лицето на Иван Костов, след това го привиждаха в лицето на царя. След това се привидя... Пожарникаря, както казват също. Моля? И пожарникаря. Да, след това се привидя в адреса на Падаря или пожарникаря, както щете го наречете. И сега дойде времето на Шута.
Възможно е. Сега още картината не е съвсем ясна, малко е мътна картината, но възможно е следващия голям спасител, който ще припознаят българските избиратели, да се казва Слави Трифонов. И той може да стане основната политическа фигура в България следващите 5-6 години. Така е, защото той направи едно интересно изказване тези дни, че едва ли ще така влезе в ролята на премиер. Той има някакви други идеи, нещо от този род, цитирам по памет. Значи той буквално каза следното. Той каза, че няма да се кандидатира като депутат за парламента, а ще седи отстрани. Но в някакъв момент ще поеме роля, която ще бъде достатъчно отговорна за съдбините на България. И аз цитирам по памет. Този тип роля може да бъде премиер, може да бъде президент и ще видим в коя от двете битности той си представя бъдещето си, политическото си бъдеще, а може да бъде и ролята на сив кардинал, това, което в момента играе Ахмед Доган. Е ли възможно Слави Трифонов да бъде конкурент на Румен Радев? За мен лично е малко вероятно. Ние доста го подценявахме Румен Радев, защото така вървяха едни мантри, че той е човека на Решетников, той е човека на руснаците. И какво се оказа? Ми оказа се, че не е толкова проста цялата работа. Значи оказа се, че в някаква степен американците го посочиха и като техния фаворит за бъдещ така български политически лидер. Значи не бива да забравяме, че възможна е тази схема с Решетников. Аз не я отричам съвсем, но не бива да забравяме, че той е завършил една от много сериозните им генерал-щабни академии в Съединените. Там стои името на паметна плоча, някакво, на завършилите успешно тази академия американска. От 280 души той е завършил на 13-то място, доколкото знам. И в неговата диплома пише, че това е лидер, човек с качествата на лидер, да, с стратегическо мислене. Не трябва да забравяме, че той е военен, той е летец. Военните като по принцип... Като казахте летец, преди малко дойде и новината, че пилотът на този самолет, който катастрофира, е загинал. Вечно му памет. Съболезнование към семейството му, но това е. Така, и значи е възможно Радев да е намерил деликатното равновесие между Русия и Съединените щати и той да бъде бъдещия силен човек на България. Дори си представям в някакъв контекст те да играят в отбор, Слави Трифонов и президента. Твърде е възможно, но това означава и нещо друго, че ще имаме съвсем различна конфигурация на следващия парламент, която да подготви така избора на президента. И ДПС няма да играе такава важна роля. По принцип... А къде е ролята, къде е мястото според вас на БСП, цялата работа? БСП е в особена ситуация. Значи аз смятам, че БСП в някаква степен извадиха късмет, защото с катастрофалния резултат, който постигнаха на последните парламентарни избори, с загубата на почти половината си депутати, очакваше, че тази партия едва ли не ще се срине. Само, че изведнъж се оказа, сега като рекапитулираме евентуални прогнозни резултати за бъдещия парламент, изведнъж може да се окаже, че тя ще стане незаобиколимия фактор в този парламент следващия, без който просто няма да може да се състави правителство. Да. Така че тя в момента, колкото и грешки да допусна и колкото да изглежда в нокдаун едва ли не, тя в момента е в доста така добра позиция.
Това го казвате вие. Други наблюдатели смятат, че те вече няма да имат особено важна роля в политическия живот, но може би не е така. Не е така. Ще ви обясня защо. Какво е моето мнение. Да. Значи, ние се разбрахме, че ГЕРБ и националистите не могат да направят правителство. ГЕРБ, националистите и ДПС не могат да направят правителство. Обаче много е възможно и трите партии на протеста също да не могат да направят правителство, да не им стигнат 121 гласа. И тогава тези гласове, 40 или 50 на... Тя вероятно там се спечели между 40 и 50 депутата, ще има ДПС. На партиите на протеста е възможно и според мен е твърде вероятно да им се наложи да направят компромис и да преглътнат под някаква форма участието на БСП в едно бъдещо правителство. Ако изобщо следващия парламент иска да състави правителство. Все си мисля за нещо друго, за Бекет. Всички сме в очакване на Годо обаче. И не знам какво ще се получи на финала. Възможно е да се прогнозират нещата, които ще се случат. Те са, общо взето, възможности са не повече от две. Едната възможност е да се състави едно компромисно правителство, някаква такава нестабилна коалиция, което да работи известно време, половина, една година. След това отново да се наложи да отиваме на предсрочни парламентарни избори. И пак така. Спомняте си Италия 80-те години на миналия век, когато се опитваше да се измъкне от лапите на мафията. Това се случваше там. Там имаше през 3-4 месеца смени на правителствата. Говорихме за италианския модел на управление. Да, италианския модел. Значи това е едната възможност, която може да се случи. Другата, която също не е за пренебрегване, ако този следващия парламент не се умее да състави правителство и отидеме още веднъж на парламентарни избори, е възможно... Това няма ли да изтощи избирателите? Не мисля, че ще ги изтощи и не мисля, че изборите са чак нещо толкова страшно, защото ако приеме, че ни избори струват 100 милиона, ми те се откраднаха 100 пъти по 100 милиона. И така, че едни 100 милиона повече или по-малко не е страшно. Но служебното правителство поне до сега показва, че е в състояние да ръководи страната, да я ръководи не зле. Аз мисля, че този проект на президента Радев, това правителство е с по-дълъг срок на работа. Възможно е, защото то фактически е правителство на голямата коалиция, в крайна сметка, като говорим за народа, а не за парламента. Значи това е правителство, което е симбиоза между леви, десни и център. Значи там има и леви хора, Терашков примерно и този министър на правосъдието, има и десни хора, има и центристи. И това е правителство, което докато в България няма така стабилно партийно представителство, една партия или коалиция от партии, която да може да управлява страната с стабилно парламентарно подкрепа, едно такова служебно правителство доказва, че може да върши чудесна работа. И аз не се страхувам, че следващите примерно 6 месеца до година може да ни управляват служебни правителства. Какво е вашето мнение и какъв е вашият кратък анализ, разбира се, за ситуацията с болница Лозенец и с другите наистина доста неприятни новини, които идват от системата на здравеопазването? Ситуацията с болница Лозенец е крайно неприятна, защото тук говорим вече за човешки животи, за човешки съдби. И това за мен е тези незаконни трансплантации на органи, те ни препращат директно в третия свят, защото аз имам двама приятели, поне, на които през годините на единия на съпругата му, на другия на самия той, им присаждаха бъбреци в Пакистан, мисля.
Те платиха примерно по 100 000 долара, се плащаше тогава за един бъбрек. И това си беше тогава, значи това, което се вършеше в Пакистан по този начин, си беше чиста такава тежка контрабанда на човешки органи. Страхувам се, че в някаква степен това се е случило и тук. И така, зад така фона на една сравнително нормално управлявана страна, на практика ние сме се движили като една бандитска страна от третия свят. Това е много неприятно. Да видим сега компетентните органи какво ще направят, как ще разрешат този наистина скандал, защото днес са започнали и проверки в болница в Пирогов, също за клиничните пътеки. Изобщо наистина имало е неща, които ние не сме знаели или са били прикривани. И според вас не е ли редно хората, които са ги прикривали, да си получат заслуженото? Естествено, че е редно да си получат заслуженото, защото в крайна сметка България може да се окаже част от световния човешки трафик. Трафик на човешки органи, трафик на смърт. Така е. А какво ще кажете, тъй като нямаме много време днес, какво ще кажете за закона Магнитски? Дали той ще има отрезвителен характер? Закона Магнитски е нещо много особено. Значи, той е екстериториален закон. Той е за престъпления, които неамерикански граждани са извършили на неамериканска територия. В някаква степен той е доста така нагличък закон. Все пак вие сте завършили и право. Да, аз съм юрист и тази екстериториалност, която си позволява закона Магнитски, освен всичко друго, нали, се сещате, че тези неща първо не минават през съд, даже и американски, второ не могат да бъдат обжалвани. Така че това си е някаква надправова... Така е, да. Това ще го коментираме. А не ви ли се струва, че това идва да ни подскаже, че трябва като че ли да се смени вече посоката ни на развитие и пътя ни? А от друга страна обаче, въпреки че така квалификацията ми на юрист се бунтува срещу този тип прилагане на международно право, от друга страна за България той ще изиграе вероятно положителна роля, защото ние доказахме, че сами не сме в състояние да изчистиме собствения си двор. Ние не можахме да изгоним мафията от България, напротив, ние и дадохме на мафията възможност тя да завладее България. И да изгоним много българи. Да, и да изгоним много българи. Така че в крайна сметка, вероятно закона Магнитски, ограничавайки, както си говорихме, терена на Пеевски, на Бошков, на хората около тях, изобщо на българските олигарси, да вършат престъпления, ако щете, той в крайна сметка ще поизчисти малко българския яхър. Да се надяваме, че това ще стане, но... Преди малко пристигна и Лаура Кьовеши. Лаура Кьовеши, така, общо взето, също е някакъв така светъл лъч, защото лично аз последните години се притеснявах, че Европейския съюз хич не го е еня какво точно се случва в България. Но значи... имат намерение да се запознаят по-подробно с това, което става. Аз искам да ви благодаря, господин Тодоров, защото времето ни изтече. Следваща или по-следваща седмица искам да продължим тези разговори, защото вие сте човек с богат опит и с много информация, а трябва да представим пред зрителите и някои от вашите книги, които не сме представили. Нищо, че е минало време, но те са актуални. Благодаря ви. Благодаря ви и аз.